И така, дами и господа, хуманност, интегритет, лоялност, това са трите принципа, върху които е изградена My Advertising Pays. И така, това са условията за приходите. Ще отбележа някои по-важни неща. Всичко това може подробно да си го прочетете в официалния сайт на фирмата с линк www.myadvertisingpace.com/income.pdf. Може да ги намерите тези неща. Income Disclaimer. Но в общи линии My Advertising Pays е посветена изцяло на това да се съобразява с законите, които са актуални за нашия бранш, с цел защита на правния статут на My Advertising Pays, а и да предпази съдружниците от вземане на необосновани финансови решения. Тъй като повечето примери, които ще видите в тази презентация, нагледните, това са просто примери, те не са гаранция за вашата печалба. Имаме различни видове възнаграждения при My Advertising Pays. Доста са едни от най-важните чрез покупка на кредитен пакет. Ще разберем малко по-обстойно по-късно какво представлява един кредитен пакет, един рекламен пакет, който струва 49,99 и ще ви донесе с течение на времето 55 евро. Доста силен кост на фирмата е така наречената афилиат програма, партньорска програма, или казано с други думи, ако препоръчате бизнеса на някой и той си купува рекламни продукти, вие може да получите от фирмата до 10% възнаграждение. Съответната таблица е наистина една средна статистика за това какво членовете са спечелили през 2015 година, както годишно, така и месечно, в зависимост от тяхното ниво на членство. Имайте отново предвид, че всички тези цифри не са реални, тъй като тук могат да дойдат допълнителни разходи за данъци, за рекламиране на вашия бизнес, за неговото упражняване и така нататък. Както казах, подробният текст може да намерите в официалния сайт на фирмата. Хуманност, интегритет, лоялност, това са трите принципа, върху които е изградена My Advertising Pays. Принципи, които са в насока фирма, партньори, обратно също партньори към фирмата, съответно партньорите един спрямо друг, партньорите спрямо гостите, нашите заинтересовани спрямо обикновените хора, така да се каже. Тези три принципа са много важни и те са записани са най-отгоре в нашия план на работа. Днес ще ви представя един специален човек. Това е Майк Дис. Той е основател и главен изпълнителен директор на фирмата My Advertising Pays. Неговия опит преди да стартира с My Advertising Pays е над 10 години в интернет маркетинга. Той има блог, т.е. нещо като онлайн журналист, пише в интернет статии, в които осведомява, така да се каже, читателите за различни възможности, чрез които човек може да печели в интернет. През цялото това време той набира опит, наблюдава просто фирмите, които са успешни в бизнеса, наблюдава и отбелязва грешките, които допускат фирмите, които изчезват от бранша, така да се каже. С течение на времето изгражда огромно комюнити, които го следват, които му вярват. Естествено, че има случаи в тези свои опити, така да се каже, доста разочарования. В края на 2012 година той решава, че от тук нататък няма да препоръчва нито една друга фирма, само единствено своята собствена, ако създаде такава. Майк Дис не е от привилегировано семейство, просто човек от народа. Той е нормален човек, но просто с големи мечти. Той иска да даде шанс дори на обикновения човек, без предварителни познания, да може да печели в интернет. Той е бивш военнослужещ от американските военновъздушни сили. Създател е на програмата, която ще ви представя днес, която да е от полза за всички членове и независимо от възраст и житейски опит, всеки един да може да печели.
Неговото мото е: ако можеш да кликваш с мишката, можеш да печелиш пари с нас. Има едно още по-интересно. С MyAdvertisingPace може да се печели като 1, 2, 3. Целта на MikeDees наистина да даде шанс на обикновения човек да може своевременно да си плаща сметките за ток, вода, наем и така нататък. Тъй като до този момент в този милиарден бранш в интернет няколко фирми си разделят наистина тортата. И така, това е рекламния вариант, рекламния модел през последните 100 години. Сигурен съм, че доста от вас са стартирали рекламна обява и знаят, че цените в вестниците са сравнително високи. Човек може да рекламира регионално или пък национално, или и да ги комбинира двата варианта. Естествено, всеки си задава въпроса: кой печели в крайна сметка от моята реклама? Естествено, че най-печеливши са самите вестници, но пък те имат и разходи. За да се стартира една реклама, естествено, че първо трябва да се произведе съответно вестника, да се напише от специалисти обявата, да се пусне, да се занесат вестниците до павилиончета, да се продадат и така нататък. Цялата тази работа не се покрива от това, което струва вестника. Разходите на вестниците за журналисти, за хора, които пишат, редактори и така нататък, те не се покриват от тези цени, те се покриват от фирмите, които рекламират във вестници. Зависи от вас къде се намирате и как искате да рекламирате, но като цяло, независимо дали локално или национално, статистиката е 3:1, т.е. 3% от хората ще се заинтересуват от вашия продукт, от вашата услуга, която предлагате, и само 1% ще станат ваши реални клиенти. В сравнение обаче с интернет, тук цените са много по-високи. В интернет човек може наистина да си избере групата, при която иска да рекламира, района, интересите на хората и наистина да таргетира своята реклама по-целенасочено, да използва различните предимства, които ни предлагат интернет. Друго предимство на рекламирането в интернет е, че интернет работи 24 часа в денонощието. Тук рекламата ви излиза много по-евтина, вие може по-целенасочено да рекламирате. И това е пазар, който в последно време наистина върви постоянно нагоре и нагоре и в него се въртят милиарди за реклама. От 1989 до 2009 просто рекламирането в интернет придоби нови измерения. Вие познавате такива онлайн магазини, каквито са Amazon, eBay, също така Apple, Microsoft. Те просто успяха да направят милиони в този бранш, тъй като доверието към фирмите, които рекламират в интернет, се подобри значително. И защо изобщо все повече фирми рекламират в интернет? Защото все повече хора са в интернет. Ние сме в едно динамично съвремие живеем и всеки един от нас иска да е в крачка с новините. Вестниците, пресата, те предлагат новини от вчера. Интернет са новините от днес и всеки иска да е в крак с времето. И така, вие може би познавате тези най-отдолу: Facebook, Twitter, YouTube, Google и така нататък. Всички тези фирми, както и да се наричат, те ни предлагат различни примамки, така да се каже, само и само за да можем по-дълго време или по-често да посещаваме тяхната страница. Facebook ни предлага възможност да комуницираме с приятели. Google ни предлага една безплатна търсачка. Twitter да пускаме кратки съобщения. YouTube да гледаме безплатни видеа. Но в крайна сметка всички тези фирми, те печелят от онлайн реклама. Вземете, например, Google. Потърсете нещо, каквото искате да си купите. Ще видите, че тези текстови обяви, първите 3-4 отгоре, дори сега вече си пише, преди не си пише, отскоро си пише обява, те са платени. От дясната страна по същия начин. Това са платени реклами. Google е просто една рекламна фирма, която ни предлага безплатна търсачка.
По същия начин и с всичките тези други фирми. Тук става над 1 милиард на ден се правят обороти. Това са много над 365 милиарда за година. 365, изписвате това число с още 12 нули. Това е невероятна цифра. Негативното обаче при всички тези фирми, че ние вършим черната работа, ние кликваме върху рекламите, ние гледаме рекламите, ние кликваме върху блинкащите банери, а те разпределят милиардните си печалби между собствениците и между инвеститорите. Затова в играта влиза MyAdvertising Base. Днес е просто един нов ден, дами и господа. Ако не днес, то кога ще стартирате, кога ще подобрите финансовото си положение? Погледнете, просто затворете очи и погледнете назад през последните 5 години. Какво се случи в вашия живот? Какво е вашето финансово положение? Какво е вашето професионално положение? Имате ли шанс, имате ли перспектива в следващите 5 години да го подобрите? Имате ли шанс да се издигнете в професионалната стълбица? Мисля, че е при много малко от нас това нещо. Затова се появява MyAdvertising Base, при която разпределението на печалбите от онлайн реклама е 95% между партньорите, между членовете. Тя не е нищо по-различно, макар че все още е много малка в сравнение с тези големи, които изброих, но тя не е нищо по-различно. Това е една онлайн рекламна платформа, която е основана в Америка, щата Мисисипи, и стартира на 13 декември 2013 година. Както ви казах, Майк Дис 2012, края на 2012 се отказва вече да рекламира която и да е друга фирма. В средата на 2013 той се среща с Лин и Тони Буд, които днес са част от ръководството на фирмата, поделяй своите планове, споделяй своите идеи, след като получава потвърждението, че идеята му е гениална и потвърждението, че те ще участват в изграждането на тази фирма, той стартира на 100%. Изгражда екип от програмисти, наема професор по математика, аналитици и други специалисти, които просто да осъществят неговите идеи на практика. От декември 2013 до днес броят на членовете нараства постоянно, дами и господа. Моят старт е на 11 февруари 2014. 3 месеца след старта на фирмата, под номер приблизително 5000, и в момента сме над 270 хиляди партньори в над 200 държави. Предимството тук, за разлика от някои други фирми, от някои други малко по-различни браншове, че независимо кога стартирате, вие имате същия шанс, както и първите, тъй като тук не става дума за един MLM, тук става въпрос за една афилиат програма, за една онлайн рекламна платформа с една фантастична афилиат програма, ще разберем малко по-късно какво означава. Сега ще се спрем на някои цифри и по-специално на тъй наречената bonus rate. Bonus rate, това е отчита тази стойност или стойност на отпадане, отчита какъв процент от потребителите са влезли в един сайт и веднага са кликнали върху друг сайт, т.е. не са разгледали неговото съдържание, не са разгледали неговите подстраници, а веднага са кликнали на друг сайт. Колкото по-ниска е тази стойност, толкова по-добре говори за самия сайт, за самата фирма. Виждате, при MyAdvertising Base е 0,6%. Виждаме и останалите цифри, които наистина са фантастични. Имаме над 3 милиона отваряния на сайта на ден, дами и господа. Виждате отдолу вдясно, това е от август 2015. Имаме 80 хиляди отваряния на сайта. 120 милиона са през април месец 2016 и в момента са над 150 милиона отваряния. Това е много важна статистика за рекламиращите фирми. Ако сте предприемач и искате успешно да рекламирате с MyAdvertising Base. Също така, друг важен фактор е средния престой на посетител. 21 минути. Това е една от най-дългите средни стойности в онлайн пространството, дами и господа. Колкото по-дълъг е този престой средно на посетител, толкова е по-голяма вероятността вашата реклама да бъде видяна. Всички тези факти говорят и потвърждават моето мнение, че тук много успешно всеки един предприемач може да рекламира своя бизнес и той почти на 100% ще бъде видяна вашата реклама.
Разбрахме, че това е една онлайн рекламна платформа, разбрахме, че тук много успешно може да се рекламира. Сега ще ви предоставя информация за възможността също така да печелим. За тези, които рекламират, докато рекламират, ще и се плаща за това, че гледат реклами. Има обаче хора, които стартират само с идеята да печелят от това, че ще гледат реклами. Казах, печелете пари, докато рекламирате. Де факто може да се каже, докато печелите, вашата реклама ви излиза безплатно. Възможността да се печели става чрез така наречения кредитен пакет, т.е. един кредитен пакет съдържа рекламни кредити, с които може да се стартира една текстова обява. Цената на един такъв пакет е 49,99 евро и съдържа 550 импресии, т.е. 550 показвания на вашата текстова реклама, на вашата обява. И съответно, ако някой кликне върху нея, тя ще се появи за 10 секунди. Тук, за разлика от други браншове, други фирми, рефералите, т.е. партньорите или сътрудниците, те не са задължителни. Така или иначе, вие ще печелите пари дори без да препоръчвате фирмата. Но е възможно да се прави. Повечето партньори са просто като на седмото небе, дами и господа, с фирмата. Всички са щастливи, тъй като тук се плаща, тук се печели. Това е залегнало в фундамента, в основата на MyAdvertisingBase. Майк Ди изказва, че в днешно време просто е много трудно една фирма да може да успее, ако не плаща на своите членове. Естествено, че Google и Facebook са набрали огромна скорост, те предлагат други примамки. Но така наречените RefShare фирми, макар че ние се дистанцираме малко от типичните RefShare фирми, ако не плащат добре на партньорите си, те няма как да останат продължително време на пазара. Естествено, колкото по-добре плаща една фирма, в смисъл сериозно, и колкото по-дългосрочни са плановете на фирмата, толкова повече ще се разчуе, толкова повече партньори ще има. Колкото повече партньори има една фирма, съответно ще се дава много по-голям трафик. Трафика, дами и господа, в интернет, това е разменната монета, това е златото. Колкото повече трафик се създава, толкова с повече вниманието на по-големи рекламни фирми ще бъде привлечено, съответно повече пари за MyAdvertisingBase, съответно повече пари за нас, членовете. Тук се печели всеки ден. Вашите приходи се увеличават отново. Това е процес, който става автоматично, който вие не можете да спрете. Каквото и да работите в момента, където и да се намирате по вашия жизнен път, тук ще ви се плаща много по-често или, с други думи казвам, 3 пъти на час, на 20 минути, 72 пъти на час, вие ще получавате пари във вашия Map акаунт. Какво мислите? Как ви се струва? 72 пъти актуализация на вашия баланс. Това е невероятно, това е прекрасно. Ако го сравним с веднъж месечно. Много тъжно. И така, как се печелят пари с MyAdvertisingBase? Много просто е, дами и господа. Просто стартирате, напълно безплатно се регистрирате, купувате си пакети, колкото се може повече, купете си повече, тъй като по този начин, не защото аз съм го казал, за ваше добро го казвам, тъй като по този начин по-лесно ще достигнете до 1000 пакета, което е горния лимит, или пък по-бързо ще достигнете до вашата цел. След като си закупите пакетите, трябва да изгледате само 10 реклами. Те са с продължителност между 10 и 30 секунди. Тоест, вашата работа може да бъде завършена за 10-15 минути. И дами и господа, просто такава е системата в онлайн рекламирането. Така функционира рекламата. Не е необходимо да се работи толкова с много, за да може да се печели. Тъй като ви казах, тук се въртят милиарди. Фирмите са готови за малко работа да плащат много, тъй като трафикът, това е златото в интернет. От един клик, от едно посещение, те могат да създадат клиент, който да донесе много повече от това, което са инвестирали за реклама. След това, готово. Вашата работа, за да ни е завършена. От тук нататък може да правите това, което и до момента правите през вашето ежедневие. Да отидете на работа, да прекопаете градината, да си правите планове вече за екскурзия. Естествено, че от време на време трябва да поглеждате във вашия акаунт, да видите как се развива, да се зарадвате на първите центове, на първите долари, първите евро, извинявам се. След това този процес трябва отново и отново да се повтаря, тъй като това е един бизнес. Той трябва просто периодично да се повтаря, за да носи отново и отново печалби. Трябва отново на утре
на следващия ден де-факто да изгледате отново още 10 реклами. Ако имате приходи 49,99 във вашия акаунт, да си закупите един нов пакет, тъй като колко по-често закупувате пакети, толкова с вашите приходи повече се увеличават, съответно по-бързо ще достигнете до вашата цел или до максималните 1000 пакети. Имаме редица функции, които просто са едно предимство и все повече хора се решават за тази прекрасна възможност. И така, безплатно присъединяване. Вашата регистрация е напълно безплатна. След презентацията обърнете се към човека, който ви е поканил и се регистрирайте. Имате възможност да разгледате вашия акаунт, да изгледате някоя друга реклама. Ще подчертая нещо, което много хора не разбират. Тук имате възможност да започнете напълно безплатно. Имате възможност да играете на колелото на късмета под формата на игра, да спечелите някой друг цент, някой друго евро. Втората стъпка е, че печелите без препоръчване. Това е така, ако сте активни, ако закупите рекламни пакети. Но тук и другата възможност. Ако не искате, нямате средства, играйте на колелото на късмета, рекламирайте други афилиат програми. Препоръчвайте възможността, защото не е важно вие какво можете, какво имате, важно е вие кого познавате и той какво иска, какво може да направи. Защото тук имаме една прекрасна афилиат програма. Това е една ефективна рекламна платформа за всички членове. Тук всеки ще има успех, ако рекламира дългосрочно. Собствениците на местен бизнес достигат до нови клиенти, тъй като вашата реклама ще бъде отново и отново видяна. Тъй като видяхме статистиката, 150 милиона отваряния на сайта имаме през последния месец. И тук идва следващите 3 седмици невероятното. Вашата реклама няма да бъде видяна само върху платформата MyAdvertisingBase, тя ще бъде видяна в цялото интернет пространство. Предприемачите, хората с предприемачески дух, които наистина и щракне и се захванат за афилиат програмата, могат много да умножат своите доходи. Границите нагоре са просто без лимит. Рефералите са добре дошли, но не са на 100% задължителни. Има хора, които работят напълно самостоятелно в килера, кликват си на рекламките и печелят. Още някои предимства, т.е. да обобщим нещата до тук, предимства, които са в полза на бизнеса, предимства, които са в полза на това да стартирате. И така, тук се печели 3 пъти на час. На всеки 20 минути печалбата във вашия акаунт се актуализира. Имаме един доста лесен за усвояване бизнес, много упростен бизнес, който независимо от вашето образование и възраст, всеки може да го прави. Не са необходими да сте някакъв специален експерт, да имате специална инженерна подготовка или някаква софтуерен инженер. Тук е възможно дори само с вашия смартфон, независимо къде се намирате в света, да печелите с MyAdvertisingBase. Това е една 100% етична и законово издържана фирма. Необходими са ви само 10 минути активност на ден. Естествено, че колкото целенасочено, по-дълго време прекарате върху сайта, съответно стойността на MyAdvertisingBase расте, тъй като видяхме, че колкото по-голяма е средната продължителност престой на член, това нещо се гледа от рекламиращите фирми и колкото е по-голяма тази продължителност, съответно вниманието на по-богати фирми ще бъде привлечено. Не се изисква кой знае какво скъпо офис оборудване. Нямате нужда от бюро, нямате нужда от скъпа апаратура. Можете само с вашия смартфон, с вашия настолен компютър да развивате този бизнес. Тук се сблъскваме с едни от най-бързите тегления в бранша. И 100% от активните партньори правят пари, т.е. условие е да притежавате поне един рекламен пакет. И така, имаме 72 печалби на денонощие. Едни от най-бързите плащания в бранша. Каквото и да притежавате във вашия акаунт, вие можете да го изтеглите. Вие сте собственик на вашия бизнес, никой не ви определя какво да правите. Вие преценявате дали да си закупите нови рекламни пакети, нови кредитни пакети, или пък да си изтеглите парите, които се намират в вашия акаунт от понеделник до петък.
В момента имаме лека новост, която е по желание на банките, поради многобройните случаи на пране на пари и така нататък. Сложен процес. Вашите пари, които са готови за тегляне, трябва да престоят 30 дни във вашия баланс. Надявам се, че в един по-късен момент, може би, това ще се премахне, но за сега е така. Да не би да се очудите по-късно, като стартирате. Но като цяло са важни само първите 30 дни. За тези, които достигнат 1000 пакета, става същото, както е било до момента. От понеделник до петък вие може да си изтеглите парите. Трае в момента около 48 часа и парите са вашата лична сметка. Следващите 3 седмици идва нещо прекрасно, идва кредитна карта от разплащателен процесор, с който работим, и вашите пари почти моментално ще бъдат в вашата сметка и може спокойно да ги харчите. За тези, които се ориентират към афилиат програмата, какво представлява първо афилиат програма? Това е програмата партньорство, т.е. имаме го офлайн, както и онлайн, ако имате сметка в една банка. Банката, повечето банки вече предлагат такива афилиат програми. Вие препоръчвате вашата банка на вашия комшия. Той си отваря сметка в тази банка и банката може да ви плати определена сума за това нещо. Има фирми, които подаряват някакви предмети, има фирми, които директно дават пари. MyAdvertisingPay също има една такава успешна афилиат програма. И тук, ако ваш партньор, клиент, закупи рекламни продукти, при първоначалната покупка вие получавате 10% комисионна, при нова покупка с парите от приходите вие получавате 5% и това, така да се каже, цял живот, доживотно, фантастично нещо. Сега следва един пример, потвърждаваме един пример, една наистина популярна стратегия, която аз самия съм използвал и стотица други успешни партньори в цял свят, да приемем, че закупим 100 пакета. Знам, че повечето някой ще каже, доста пари са това, но просто това е един пример за хора, които наистина искат да развият бърз и успешен бизнес. 100 пакета по 49,99 имаме общ разход за покупката 4999 евро. Ако приемем, казвам пак, че това е един пример, и приемем, че един кредитен пакет ни заработва на ден, т.е. имаме приход от него 50 евроцента. След 110 дни ние имаме максималния приход, който може да ни донесе един пакет 55 евро, 100 пакета 55 са 5500, или за 110 дни ние сме спечелили 5000 евро. Това са 110% от вашата първоначална покупка. Тези дневни приходи на пакет, те не се гарантират. Има фирми, които ги гарантират тези неща, MyAdvertisingPay не го прави, тъй като тя разпределя само парите, които са в наличност. Ние не искаме бърз растеж, ние искаме качествен растеж, ние искаме дългосрочен растеж. Още една популярна стратегия. И така, да приемем, че стартирате с 100 пакета. Всеки ден вие имате приход от 49,99 във вашия акаунт. 50 цента по 100 пакета са 50 евро. Така ние можем всеки ден да си закупуваме един нов пакет. Затова препоръчвам старт с 100 пакета, защото тук въодушевлението е много по-голямо. Вие сте активни всеки ден. Всеки ден виждате как вашия акаунт нараства. Броят на вашите пакети нараства, вашите приходи нарастват по този начин. Все по-често вие достигате от 49,99 и можете да си закупите един нов пакет. Така много бързо ще достигнете до лимита от 1000 пакета. Да, дами и господа, ние тук имаме един лимит от 1000 пакета, тъй като професор по математика така е изчислил, при долари бяха 1200, сега в момента в евро са 1000 пакета, че алгоритмите могат безкрайно дълго да функционират, ако фирмата не ни плаща повече от 1000 пакета. Когато обаче го достигнем максималния брой, аз вече съм задължен да си тегля моята чиста печалба. Тъй като имаме оборот, имаме приходи, но имаме чиста печалба, която всеки от нас може да си тегли. Тъй като това е един постоянен процес, тъй като постоянно ние закупуваме пакети, за да поддържаме нашия брой 1000, всеки ден нашия акаунт расте. Ние просто сме принудени да си теглиме парите, които са в излишък.
Това е един прекрасен начин, дами и господа, да си подсигурим една много по-добра за стандартна на България пенсия или просто един резидуален доход, при който имаме много малко работа. Фирмата има интерес ние да сме успешни, затова ни предлага различни бонус функции, различни безплатни маркетингови инструменти, извинявам се. Така, например, функция да поканим приятел. Също така имаме инструменти, които повишават нашите приходи. Различни възможности за рекламиране. Също така различни функции, които улесняват нашия бизнес. Имаме дори в момента все още съществуващ сайт, който предлага презентацията на различни езици. В нашия собствен бек-офис може да си свалим презентацията на различни езици. Също така фирмата ни предлага библиотека за личностно развитие и израстване, който безплатно може да се ползва от всички, независимо дали сте активен партньор, дали имате пакети или нямате пакети. Може да се свали и да се видят тези полезни материали от всеки един. Те са полезни не само за вашето личностно израстване, те са полезни за вашия целен живот. Това е един прекрасен подбор на много важна литература. И така, почти вече сме свършили. Настъпва вашата регистрация. Както казах, след презентацията, ако имате добро чувство, свържете се с човека, който ви е поканил днес, изисквайте така наречения реферален линк, т.е. срещу спонсор трябва да е името на човека. Спонсор в този бранш се нарича не човека, който ще ви даде пари, той няма да ви спонсорира с пари, той ще ви спонсорира с знания, той ще ви помогне правилно да стартирате, той ще ви помогне с информация, как да се развиете по-добре. Също така за всички българи предлагаме и Facebook група, в която обменяме информация. Формата за регистрация, формуляра е доста лесен, но, дами и господа, от моя досегашен опит, вече 28 месеца почти съм с фирмата, това го повтарям при всяка една презентация, при всяка една нова регистрация. Вземете си нещо за писане, един дебел тефтер, който не може лесно да изхвърлите и си запишете по-важните информации от формуляра за регистрация, защото се забравят, защото може да са ви необходими в един по-късен момент. И така, благодаря за вашето внимание. Надявам се, че съм ви бил от полза, надявам се да направите правилния избор. Независимо дали ще стартирате или не, правилният избор е това, което ще направите, това е избора за вас в този момент, това е правилният избор. За тези обаче, които изберат да стартират, аз съм сигурен, че през следващите няколко месеца, година, 2-3, ще могат значително да подобрят своето финансово положение. И така, ето ме, отново се появих. Сега отново съм на ваше разположение за вашите въпроси. Надявам се вече да ме виждате. Да, добре. И така, дами и господа, скъпи гости, очаквам вашите въпроси. Има ли нещо да не е ясно? Зная, че за някой е напълно нова информация. Може би ви трябва малко повече време. Свържете се с човека, който ви е поканил днес, обсъдете, изгледайте може би още веднъж-два презентацията. Така, Симеон, възможността да се загубят пари е да не кликваш на рекламите. Не, ако не кликвате върху рекламите, няма да загубите пари, просто ще загубите време. Значи в нашия профил имаме един часовник, който върви назад и на всеки 24 часа ние трябва да изгледаме тези 10 реклами или минимум 10, за да можем да се квалифицираме да участваме в разпределението на печалбите на фирмата. Ако не ги кликнем на време, нашия часовник става в червено, нашите пакети не заработват повече пари до момента, в който отново кликнем на 10 реклами. Тоест пари не се губят, губи се само време. Рано или късно всички пакети ще достигнат максималния приход, който всеки един от тях трябва да направи. Колко време е трайността на един пакет, пита Симеон.
Не може на 100% да се каже, тъй като, както споменах по време на презентацията, нашите приходи са плаващи, не са константни, те зависят от реалните приходи на фирмата. В момента са около 100-110 дни, но аз вярвам, че през следващите седмици и месец-два те ще се покачат. Така, Генчо, доколко нива в дълбочина получаваме този допълнителен бонус от 10%? Съобщаваме имената, тъй като след това на записа няма да се виждат вашите въпроси. Надявам се, че нямате нищо против. Значи печелим 10% на практика само от нашите директни партньори, тъй като тук нямаме MLM, нямаме бонуси в дълбочина, печелим, така да се каже, комисионна въз основа само на покупките на нашите директни партньори. Естествено обаче, става въпрос отново за хуманност, за човечност. Ако помогнем нашите партньори да са успешни и те също имат партньори, ако желаят, разбира се, това не е задължително, но ако помогнем на техните партньори, на нашите партньори да са успешни, да изградят екип от партньори и те купуват пакети, съответно нашите партньори ще купуват пакети, съответно ние ще получиме комисионна за това нещо. Васил, поздравление, Христо, новата презентация е страхотна, радвам се, че ви харесва. Кръстина, да, така е, страхотна презентация, благодаря. Благодаря ви, аз много се радвам, че ви харесва. Естествено, че човек може още по-кратка да я направи, но в стремежа си да съм достатъчно изчерпателен, ви поднасям и допълнителна информация. Костадин, колко е максималният брой пакети, които могат да се купят при стартиране? Максималният брой е 1000. От икономическа гледна точка обаче не го препоръчвам. Не е изгодно за нас самите. Естествено, че може да се направи. Още от следващия месец започваме да си теглиме съответната печалба. Зависи вече от финансовото положение на човек, но това, което аз препоръчвам е с 400-500 пакета да се стартира и за 3-4 месеца вече сме достигнали максималния брой. Колко максимум така? Симеон, когато се натрупат дадени средства в сметката, има ли такси за тегляне? Да, много по-малки са в сравнение при купуване на пакети, но това са сложни процеси. Фирмата работи с един разплащателен провайдер, разплащателен процесор, работи с различни банки, сложен механизъм. Естествено, че банките много се радват на фирми като MyAdvertisingPace и искат и те да печелят. Но пример е при 9900 евро оттегляне, което е максималното за деня, таксата до нашата лична сметка е 7,75. Препоръчвам ви съответно поради наличието на такси да теглите евентуално веднъж месечно или не толкова често, не всеки ден, просто имаме разходи. Може би чувате навън, при мен гърми и святка, но така е. За колко време се получава първото заплащане? За колко време се зависи от нас самите. Зависи как ще стартираме, зависи каква е нашата цел. Реално казано, човек може да стартира и след 60 дни да си направи тегляне. С кои банки по принцип работиме с VX Gateway, това е един американски разплащателен процесор и Solid Trust Pay. Съответно аз препоръчвам VX Gateway, тъй като са доста по-бързи, коректни, така да се каже, по-бързо стават нещата, комуникацията с тях е по-добра. Съответно пък този процесор използва различни филиали, така например банка в Полша и в зависимост в коя част на света се намираме. За колко време се получава първото заплащане, но ако в друг смисъл се разгледа въпроса, по принцип от 3 до 5 работни дни парите са в нашата лична сметка. Мария, в линка за регистрация не виждам потвърждение накрая. В линка за регистрация не виждам потвърждение накрая. В линка за регистрация не виждам потвърждение накрая. Може би, Мария, искаш да се регистрираш. Това ли имаш предвид? Значи, по принцип, трябва потребителското име да не е използвано до момента и имейл адреса трябва да се напише коректно и да не е използван.
тогава най-отдолу ще се появи регистрирай се. Симеон, с колко пакета е препоръчително се започне от презентацията? Бяха 100. Да, от презентацията с 100 по простата причина, че ние всеки ден, днес стартираме 100 пакета и вече от утре всеки ден имаме достатъчно средства да си закупим един нов пакет. Тоест, имаме какво да правим. Въодушевлението е много по-голямо. По-бързо ще достигнем до своята цел. Ако стартираме, да кажем, с 20 пакета, ще купуваме на всеки, примерно, 20 дни един пакет. С още по-малко става още по-бавно. Но има различни тактики, различни стратегии. Как човек може да стартира в зависимост от финансовото положение. Обмислете го с човека, който ви е препоръчал тази презентация. Или ви е поканил днес. Всичко зависи от това каква е нашата цел. Колко бързо искаме да достигнем до 1000 пакета и какво е нашето финансово положение. За тези, които може би са влезнали по-късно, още веднъж искам да рекламирам предстоящите събития през юни месец от 19 до 24 юни, включително Велико Търново, Шумен, Варна, Стара Загора, Пловдив и София. Симеон, един личен въпрос. Това ли ви е основният доход на вас? Да, на 100% единствено се занимавам в момента с MyAdvertising Pace. Вече след 6 дни ще станат 28 месеца. На 100% съм доволен. Моят живот се преобърна на 180 градуса с, така да се каже, правя нещо, което наистина ми харесва, най-вече нещо, с което мога да доставя удоволствие на хората, които ще стартират. Наистина това е бизнес с много голям потенциал. Ивайло, може ли преди да сме стигнали 1000 пакета да си декларираме доходи? Естествено, ако започнем да теглим преди да достигнем 1000 пакета, и трябва да си ги декларираме доходите. Да, разбрах. Не е задължително. Много хора теглят едва след като достигнат 1000 пакета. Някой обаче целта е 100, 200, 300 лева, евро повече на месец. Така че запрепоръчвам, ако искате да правите един дългосрочен, легален бизнес, да си декларирате приходите. Димитър, има ли значение къде цъкам рекламите България, САЩ, ЮК, просто да си взимаме нашия комп? По принцип няма. Хубаво е да се гледат рекламите от вашия личен компютър, вашия смартфон. От колко часа ще е презентацията в София? Симеон, единствено просто в София все още не е всичко на 100% изяснено. Надявам се в следващите 1-2 дни това да стане ясно. Окей, благодаря. Димитър, моля, Дидо, в Русе ще има ли презентация? На този етап все още не, но надявам се в следващите месеци целта ни е да можем да организираме в колкото се може повече градове. След като хората не могат да дойдат при нас, ние ще отидем при тях. Бизнесът е в процес на растеж. Всички райони на България, естествено, че в някои градове се е развил по-бързо, но като цяло се развива в цяла България. Ще има презентации на живо и в другите градове в България. Така, Сиско. Ако поддържаме 1000 пакета, каква е печалба месечно ще получаваме? Отново опираме до неконстантните дневни приходи. Ако изходим от 55 цента на еврови, каквито са в момента, това са около приблизително 1500 евро. Ако достигнат 75 цента, например, ще отидем към 2000 евро. Но по-добре да кажем някаква по-малка цифра. Реално е в момента около 1300-1500 евро. Като постигнем 1000 пакета и то напълно самостоятелно, т.е. без да имаме екип от партньори. Така. Момент. Маргарита, чудесна презентация, Христо Ненковски. Благодарим ти още веднъж за всеотдайността. Моля, благодаря и аз на вас. Мариан, извинявам се, не го прочитам хубаво. Мариана, извинявам се. Може да се комбинира афилият и купуване на пакети.
Да, това е най-добрият начин. Или най-добрият начин, също, двете неща могат да се комбинират в зависимост от нашата финансова възможност. Най-добрият начин, колко се може повече пакети, да се комбинират с афилиат програмата. Колкото по-зле е нашето финансово положение, с колкото по-малко пакети стартираме, но съответно пък искаме бързо да достигнем до нашата цел или да достигнем до 1000 пакета, съответно толкова повече трябва да се ангажираме с афилиат програмата. Съответно, с колкото повече пакети стартираме, но искаме самостоятелно да го правим, няма да имаме стрес, може да се прави. Така че са различни възможностите. Петър, в Търново ще присъстваш ли? Да, обязателно. Дали съм пропуснал нещо? Така. Юлия, има ли някой от Хасково или региона? Савка, Русе, заповядайте на 19.6 във Велико Търново на регионална презентация. Да. Дидо, благодаря. Савка, да, Христо ще бъде на 19 във Велико Търново, той ще води презентацията. И така, заповядайте съответните градове, да се видим на живо и запознаем. Драгомир, благодаря за поканата, госпожа Янака, сигурно ще дойдем с спонсора. Супер, радвам се. Савка го вижда и тя. Савка е организаторка на събитието в Велико Търново и водеща. И тъй. Ами, добре, като цяло виждам, че нямаме вече нови въпроси. Надявам се всичко да е ясно, да съм бил изчерпателен, да съм ви бил от полза. Днес сме... Какво сме днес? Днес сме неделя. Днес сме неделя. Пожелавам ви една прекрасна неделна вечер. За тези, които утре ги очаква пълен работен ден, като цяло една прекрасна работна седмица, спокойна седмица, не се ядосвайте с шефа и колегите. Тук имате шанса да стартирате нещо от вкъщи, нещо паралелно с основната работа, с основния бизнес, да го изградите с течение на времето и след това наистина да имате вашето спокойствие. Денка, благодаря за презентацията и че отново те видяхме за сега на екрана. До по-скоро 22 юни Стара Загора с гости и колеги. Милена Зарева, Христо, страхотно е новата презентация. Пожелавам си много партньори. Благодаря ти. Пожелавам на всички много партньори. Пожелавам на тези, които не са партньори, да стартират. Жулиета, привет, Христо от Германия. Благодаря за полезната информация. Хубава презентация. И така, благодарности. Пожелавам ви една прекрасна, спокойна вечер, спокойна работна седмица и до нови срещи. И така, бъдете живи, бъдете здрави. Чао!